Здравейте! В това видео ще ви покажем тактически обувки Magnum Classic. Произведени са от небезвестната марка Magnum, която дълго време вече е на пазара и се е доказала със своите качества и традиции в производството на тактически обувки. Малко повече за тези обувки. Стандартна висока обувка, като външният материал за направата е естествена кожа и полиестерни мембрани. Обувката е направена дишаща, да не запарява кракът ви, дори при по-високи температури. Подходяща е за дълго използване с часове, не изморява кракът. Така е направена, че да осигурява максимален комфорт и при интензивно ходене, натоварване, както и при стъне на едно място. Затова е подходяща за служителите на полицията, армията, както и охранителите, общо за всички работещи в сферата на сигурността, но и за любителите на планинските преходи и изобщо занимавате се природата. Първо, самата и форма, виждате, предпазва глезена от изкълчване и нараняване. Подметката е ергономична и специално обработена с сваляща се вътрешна ЕВА подметка, която убира от натоварването върху ставите и по този начин се намалява риска от травми и бъдещи болешки. Знаем, особено колената са основните стави, които се натоварват при подобен тип работа или занимания сред природата. Езикът обработен специално също с такава пяна и също диша, за да не се задържа влагата вътре и по-лесно да излезне. Това предотвратява и появата на неприятни миризми, също така кожни заболявания и прочие. Малко повече за подметката сега. Виждате стабилни грайфери, както и по-мек материал на подметката, за да може да е по-устойчива при плъзгане. Дори върху лед ви дава една стабилност, която в сравнение с стандартната военна кубинка разликата е осезаема. Подметката е от няколко пласта, която може да се види и с просто око. Именно това допринася за това натоварването да е по-малко върху ставите и крака. Виждате така дебела подсилена пета, която издържа натоварване дори при хора с по-голямо тегло. В горната си част, ето тук е добавен още материал, по-мек, за да може също така, когато се стегнат обувките, да се осигурява комфорт на крака и да не ви пристяга и убива. Знаем, наистина е важно, когато се използват дълго време обувките. И виждате самите дупки как са направени. Това е за да не могат връзките да се късат лесно и при силно опъване и пристягане дори. Добавени специални метални капси, с които е продължително това. Вътре, между езика и страните на обувките, има добавен плат, за да не влизат боклуци и влага. Така че можете да сте спокойни, че с тази обувка кракът ви ще е предпазен и също време ще ви осигурява комфорт.